Здравейте! Необходимо ли е да можеш да плетеш на една, две или 5 куки, за да се научиш да изработваш калъферска дантела? Днес ще отговоря на този въпрос, защото в много от вас той предизвиква огромен интерес. Първо, бих искала да кажа, че не е необходимо да можете да плетете на една, две или 5 куки, за да се научите да плетете на калъферска дантела. Значи ние го наричаме плетене на калъферска дантела, но по-скоро самия процес прилича на текането. Като вместо хоризонтален стан, ние имаме конци, които са опънати върху совалките, са навити и можем да сменяме постоянно посоката на плетене. Ако искаш да научиш повече за калъферската дантела, не забравяй да ме последваш в Инстаграм на страницата ми Преплетени нишки. Обещавам, ще бъде интересно.